предвид това, което служебното правителство съвместно с Централната избирателна комисия направиха, да гарантират прозрачност, честност и демократичност на изборите. Тези прословути кодове на машините бяха достъпни за всички политически партии, които заявят желание и се запишат за да присъстват на отварянето на кодовете, така че те да бъдат достъпни до представители, които имат съответната подготовка, разбира се, и могат да разбират какво всъщност се получава. Един код е доста сложен механизъм, доста дълъг, в хиляди страници, така че тези, които имаха достъп и можаха да видят как работят машините, дали могат по някакъв начин да бъдат манипулирани резултатите, бяха там и съответно Централната избирателна комисия проведе това абсолютно прозрачно пред медиите, така че не разбирам конфликта, който възникна. Нямам представа. Прокуратурата е съответно компетентен орган, който по сигнал, който е получила през медии или от парламентарна трибуна или от някъде от друго място, може да се самосезира и да извърши проверки. Това е в нейната компетентност. Един човек или представляващ на политическа партия да държи кода и да манипулира вота? Няма как един човек от политическа партия да държи кодовете на машините и да манипулира вота. Това не е една флашка, която се разнася напред-назад. Нали, сложна система е, която аз самия признавам, не съм специалист, програмист, не мога да коментирам тези кодове на машините. Готовите ли се, господин Донев, за това да продължите да работите като министър-председател или вярвате, че ще има ново правителство редовно? Вярвам в разума и в отговорността на Народното събрание да обедини своите усилия около сформирането на парламентарно мнозинство и коалиция, която да работи върху всички проблеми, които стоят пред българските граждани. Служебното правителство и днес от трибуната заявих, че ще работи и ще работи до тогава, когато бъде избрано редовно служебно правителство. Или ако съответно този парламент не успее да сформира редовно правителство, бъде съответно разпуснат. Оттам нататък думата е на президента, който да определи следващия министър-председател и състав на министерски съвет, който да продължи с управлението на страната. Но всичко това, което депутатите трябва да направят, е да се обединят около съставянето на народно правителство, да приемат закон за държавния бюджет на Република България за 2023 година, съответно на държавното обществено осигуряване, бюджета и на Националната здравноосигурителна каса, да разпишат през съответните закони техните дългосрочни политики и включително политика по доходите и включително политиката в областта на пенсиите и социалното осигуряване, политиката в социалното подпомагане, политиката към хората с увреждания, всички онези политики, които от трибуната те казват, че много държат на тях и целият пакет социални мерки ще искат да бъде приет и да бъде включен в бюджета. Нека да направят правителство, да разработят съответно бюджет, който да бъде приет от Народното събрание. Всички тези политики, няма как служебното правителство да припознае една или друга политика на някоя от партиите, които са представени в Народното събрание, да каже, това е политиката, която ние ще внесем и ще преследваме, съответно ще изпълняваме, докато бъде сформирано редовно правителство. Това е премиер при криминорен сценарий, че не се състави кабинет, готов ли сте отново да се нагърбите с отговорността да бъдете министър-председател? Това е основно в прерогативите и правомощията на президента на Република България, който да определи министър-председателя и съответно състава на Министерски съвет. Има ли разяснение от Европейската комисия относно продуктите от суров петрол, дали може да ги продаваме, тези, които са преработени? В разговори сме с Европейската комисия. Знаете, че има приет регламент, който по отношение за България има дерогация поради спецификите на доставката на суровия петрол, спецификите в региона. Знаете, че рафинерията, която се намира в България, преработва суров петрол, основно внос от Русия с танкери по море. Така че тези доставки са изключение в регламента. От тук нататък, дали продуктите, които са преработени от суровия петрол, освен бензини и дизел,
могат да бъдат изнасяни, защото една рафинерия, освен бензин и дизел, произвежда през технологичния цикъл и други продукти, които ако няма как да бъдат изнесени, те трябва да стоят на склад и те трябва да бъдат изнесени, защото не отговарят на определени показатели, които да бъдат реализирани на нашия или на европейския пазар. Така че тук е един нонсенс, в който или рафинерията трябва да спре, защото ще се задръсти от продукти, които няма къде да реализира. А ще има ли такъв отговор и кога или няма да се? Разбира се, че ще има отговор. В разговори сме с представителите на комисията. Заедно с тях обсъждаме вариантите, така че веднага след като имаме съответното решение, ще бъдат уведомени. Но това е нонсенс. Не можеш да имаш разрешение да доставяш суров петрол и да го преработваш и в същото време да нямаш възможност продуктите, които са извън тези, които се реализират тук на пазара, да не могат да бъдат изнесени, за да се освободят съответните. За трети страни, тъй като, например, имам продукти като мазут, например, които не се изнасят за Евросъюз. Точно това казвам, че тези продукти се изнасят към трети страни, защото не могат да бъдат реализирани и пълна на българския. Само износа към Евросъюз, в крайна сметка. Само износа към Евросъюз. Въобще износа засяга. Благодаря ви.